Аплодисменти за яслена група Слънчице. Те са малки, но знаят, най-отгоре е червено, най-отдолу е зелено, жълтото е между тях. Слънчице също получават една красива торта. Къде е тортата? Елате, Слънчице. Я, Чичко полицай да ни изтегли две имена. Чичко полицай да ни изтегли две имена. Тортата пристига ли? Още едно и после ги казвам. Боян Милено Станчев. Яков Мирослав Парушев. Боян Станчев. Вие ли сте за бе? Да си ползвате със здраве и шоколадовия масаж на детето. И Явор? Заповядайте. Тортата, моля! Тортата на група Слънчице!